πάτω να το. Епизод 5 на С главата надолу вече е факт. В него се срещаме с личност, която кара противниците си да сънуват кошмари преди да излезат на батъл срещу него. Самият Захари Младенов, а.к.а. Зак Де Трила, който е един от основателите на Монстрайп. Зак е на танцовия пот и С главата надолу повече от 17 години, а първото му вдъхновение е The Monster или Момчил Петров от Враца. С него прави и първите си стъпки в бибоинга. Малко след това създават и Monster Squad, който естествено се трансформира в Monstripe. През годините негов извор на вдъхновение става и Нью Йорк, градът, който никога не спи. Оттам черпи истински знания за оригиналните рокинг танци, срещайки се с една от легендите в този стил – Ринго от Mastermind Rockers. Най-специалният момент на Захари, свързан с брейк танците, е възможността да бъде жури заедно с Кен Суифт в Штатите. Зак смята, че трудната част в бибоинга не са движенията, а това да останеш верен на себе си до край и да не загубиш креативността. Според него трябва да се научим да бъдем търпеливи и жадни за знание, тъй като пътят не винаги е кратък и лесен. Това, което е абсолютна константа за Захари, е, че всеки път, когато го видим на джем или състезание, той ще представи себе си и крюто отвъд световното ниво. Доказателства за това не са само десетките спечелени титли, но и топ формата, в която се намира винаги. За всичко и повече от всичко на вашето внимание страшилището от Враца, Зак Де Трила. Аз се казвам Захари Младенов, родом съм от Враца и там съм израснал. Крито ми се казва Монстрайп. Те също са от Враца, повечето членове там е зародено и вече сме изцяло България. Защо брейк танци? Това е едно от нещата, които видях и не ми трябваше да гледам повече. Не ми трябваше да търся повече. Сега мога да ви разкажа една много интересна история как това се случи. Имах една приятелка, която знаеше, че бибоинга много ми харесва. Значи аз бях на едно баскетболно игрище с един мой приятел. Хвърлихме си някакви кошове. И това въпрос на момиче тогава мина оттам, но каза, че има среща с един брейкденсър, който също се оказа Димонста, който също е един от първите членове на Monstripe и който в последствие ме представи на тази култура. Но тя имаше среща с него и тогава ми каза, бе, спомням си, че ти много харесваш тези танци, искаш ли да дойдеш с мен? И аз викам, и що не? И отидохме да се видим с него. Те тогава бяха гаджета. И аз отивах там на уреченото място с нея, което беше друго баскетболно игрище в едно училище. По едно време гледам някакъв бибой. Идва от едната страна и такъв прави някакви мимики, нали, да си мълча, за да изплаши. Още тогава си личеш какъв психарски характер си е. И аз такъв, естествено, викам, чай си да си мълча, той я изплаши. И след това вика, бе, ти ли си момчето, дето много се интересува от брейк танци? И аз викам, да, викам, много ми е интересно, нали, да ги види тая неща на живо, нали, не само по видеоклипове. И в този момент той ми каза, бе, знаеш какво, ела до вечера с нас, ние ще излизаме с някаква такава компания, дето има и други бибои. Пък ако те изкефи, мога да дойдеш утре с мен на тренировки. Май ми падна идеята. Не знам тогава какво се случи, не съм сигурен точно как протекоха нещата, обаче по едно време се оказа, че момчи направи слайп на живо пред мен. Не знам каква беше причината и не знам от какъв разговор произтече това. Но видях на живо слайп пред очите си и в този момент си казах, еба си якото. Това е най-якото нещо, дето съм виждал. И естествено на другия ден се разбрахме, отидох на тренировка и честно казвам, тогава не си спомням да съм пропускал така. Вдъхновенията. В моя град ние сме едва не първото поколение бибой. Така че нямаш откъде да се снабдяваме много с видеоматериали и откъде да разбираме за вече развилата се бибой култура в повечето западен свят. Така че вдъхновението ми в началото дойде най-вече от Freestyle Session 3 и това е една от, да не кажа, може би един от най-емблематичните джемове, най-вероятно 90% от хората това ще отговорят, че са били вдъхновени от начало от тази касетка и това беше и в моя град, това беше и във Враца. Но ако трябва да говоря конкретно от кои хора съм се вдъхновил в България, това е Момчил, The Monster. Той ми е бил inspiration
не мога да опиша колко, колко голям в началото. Но в, в последствие, нали, мога да кажа за Любо от Плевен. В смисъл, стила му много ми хареса тогава. Също и Бори от Electric Force след това. Всички си спомняме чудовищното крю от филма Space Jam. Именно то е вдъхновението за името на Monster Squad, което е и първото крю на Зак. След време заедно с Момчил Петров решават да го сменят на Monstripe. Причините за това са две. Състава на отбора се променя значително, а и разбират, че има друго крю, което се казва по същия начин. Момчетата не желаят да бъдат асоциирани с никой друг и запазват името Monstripe. Първото брейк движение, което Захари захваща да учи, е хеликоптер или windmill. След като обърква първоначално страните на въртене и се контузва, Зак събира цялата си сила и научава движението за по-малко от седмица. Първият бибой, който вижда да танцува на живо, е The Monster, Момчи от Враца. В този момент брейк танците и хип-хоп културата стават част от живота на Зак. Едни от първите му брейк битки са били във Вършец, а малко по-късно и в Американския колеж в София. Първата бибой група, за която е чувал, е Electric Force. Впоследствие научава и за Ефект Плевен, United Pro от София, както и за всички останали групи, танцуващи по това време. Monstripe. Monstripe се случи във Враца преди около 16 години. Крюто вече го представяме сигурно над 15 човека. И ще ми е трудно да изреда всички, без да забравя някой, без да обида някой. Така че ще изреда членовете, които сме стартирали крюто. Това сме аз, Момчи, The Monster, Мартин, Близнаците, и Маргарита. След това вече беше въпрос на, на колаборация, на време, да дойдат още хора и да се самоопишат като част от нас, да споделят нашите виждания за, за бибоинг, за енергия, за, за стил, за движение и приятелство най-вече. Йо, какво става? Тук е домостта от The Mighty Monstripe. И съм тук да отдам един огромен шарап на моят човек Захари, The Thrilla. Името, което стряска всеки един бибой в България и всяка една бигър в България, разбира се. Той е мега упоритият тип. Въобще е никой не мога стъпи на упоритостта и затова е толкова надъхан. Ако всички млади взимат пример от човек като Захари и така да са супер упорити като него, България ще тръпне за две години. Така че един съвет към всички, викайте Захари на уркшопи, да обяснява как се стават нещата. Гледайте му видеотата и се кефете. И ако вие се кефите сега на Захари, аз му се кефа 5 милиарда пъти повече на Зак, защото го познавам още преди да стане толкова ненормален, не знам колко труд положи, за да се случи това нещо. Така че, голям шараут на моя най-любим човек Захари, продължай същия дух да ги цепиш. Sleepwalking също така, разцепвайте да викате толкова добри хора като Захари. И е така, само качествени хора да мога да викате, ще е най-най-най-най-добре. За сега се справят супер, няма какво да кажа друго. Голяма любов, един лъв и това е. Peace, unity and having fun. Влизам в хеликоптер. Rockolution. Беше опит и е опит, в който Monstripe да допринесе малко или много за бибой сцената извън това, просто да участваме в джемове. Искахме да създадем един бибой джем, в който също да допринесем за бибоинга в България, като каним определени хора, които мислиме, че които според нас са, или които за нас по-точно са вдъхновение, и не само такива бибои, такива диджей, и просто искахме да има още една причина българския бибоинг да се събере на едно място, да и да споделя тая енергия. Jam on it. Победите или загубите? И двете ще ги запомна еднакво. Защото Jam on it носеше своята енергия, независимо дали е било в нашите възходи или в нашите падения, събитието си беше солидно във всичките му фази, всичките години, в които се е случвало. Но определено ще запомня спечелените Jam on it с по-добро настроение, особено след джема. Всичките сами по себе си донесоха адски много положителни емоции. Дори този, който го изгубихме, мисля, че на този джемонит беше Мистер Уигълс и Венъм. Така че, освен положителните емоции, които получихме като танцори на джемонит, получихме и много знания от хора, които са
гурута в бибоинга, които са пионери в бибоинга, така че дори да си изгубил, няма как. Изгубил си джема, но си спечелил знания от друга страна. Така че няма нищо загубено, но само спечелено. Peace, unity, love and having fun. Ами, честно казано, когато бях малко по-малък, нещата не бяха толкова peace, love and unity, но ако трябва да бъда обективен, в момента са доста по-натам насочени нещата. Хората не приемат вече всичко като битка, като бибой битка, или има приятелства зад сцената, зад бибой сцената. В този ред на мисли, определено нещата започват да придобиват по-такава посока в момента. Въпросът е, че вече и самата бибой сцена в България не е толкова обширна като преди. Преди имаше повече такива, повече вражди между градовете. В момента виждам една много грозна картина, която се записва. Виждам много грозна картина. Защо? Ще ви кажа. Значи в България, кой от кога се занимава и кой какво прави, то се вижда. Който е най-добрия... Защото няма най-добрия, а само истински и фалшиви. Но в момента било е сцената в цяла България концентрирана в София. Това допринася всички тези хора, които са част от тази сцена, да са по-сплутени, да са по-близки. Не знам доколко това е добре, защото, както всички знаем, за да има развитие, трябва да има биф, трябва да има батали. Затова си мисля, че това е и добро, и лошо. В смисъл, малко е противоречиво. Интернет и поколенията. Смятам, че това е нощ с две остриета. Смятам, че точно това желание ние да се развиваме и това, че всичко, че всичката информация не ни беше сервирана на куп, ни направи по-скоро креативни, по-скоро искащи и това ни запази във времето като продължителност. Сегашните бибой получават всичко веднага. Това, което искат, достатъчно е да напишат името на човека, който ги вдъхновява в YouTube и могат да видят абсолютно целият му арсенал от движения. Има безброй учебни туториали, в които могат да се научат на всичките движения, дето искат. И честно казано, време е да осъзнаят, че движенията в бибоинга не са трудната част от него. Трудната част е да останеш в бибоинга и да измислиш собствен арсенал от движения. Ако трябва да бъда обективен, защо младото или по-младото поколение от нас не изгряват толкова или не остават до толкова в тази култура, както нас, ще трябва да отговоря, че им липсва търпение да постигат реални резултати. В момента на всичките поколения нещата им се сервират на готово. Та в този ред на мисли спрете да гледате и стойте в залата. През март 2018 година в Прага се състоя зимното издание на популярният Outbreak Europe Festival. Floatron, Fresh Young, Monstripe, Footprints и Ronins, представящи се от Bota, Fluent, Spago, B-Boy Slav, Zack the Thriller, The Kid, Kayata, Steady и Freaks, представиха българската група с името Classic Bulgaria. След много добър квалификационен кръг, групата се класира за топ 16, където се представи повече от добре и срещу Smack Front. Успехът на групата е впечатляващ и всички ние се надяваме това да бъде само началото на възхода на българската брейк сцена на международно ниво. Няма да спираме да следим изявите на всички български участници по световните сцени, тъй като повече от всичко сега ни е необходимо обединение, много умения и пътувания, с които да разгърнем уникалния стил, който притежаваме. Системите за оценяване. Не съществува система, която да е на 100% акуратна за решенията. Колкото бибоя има, толкова различни характери има, толкова различни движения има. И честно казано, за мен е немислимо да мога да сравниш двама бибоя по един и същи начин всеки път. Има един момент, в който човека просто губи контрол и
просто мога да го видиш как се понася по музиката. Е, това нещо, честно казано, не мога да го оцениш с оценка. Смисъл, няма едно от 10 колко си почувствал музиката и колко си изтрещел в един определен момент, дори това нещо да не е свързано с движение. И, има неща, които са невидими, в смисъл, които не мога да ги оцениш, които не съществуват като елемент в системките за оценяване. Има случаи, в които съм оценил по-добре най-вероятно човека, който не е с по-добрите движения. В случая. Но е... изтрещява по по-интересен начин по музиката, която е била в момента. Или съм виждал, че прекалено много иска да спечели и дава всичко от себе си. Те неща също влизат в една оценка. Също влизат в една моя оценка. Всъщност не знам дали влизат в на другите оценките. Насоки и напътствия. Ако трябва да насоча един бибой, как да бъде по-добър бибой, би го насочил по-скоро да върви в по-креативна посока, да бъде себе си, и общо взето моя съвет към бибоите е: направете си много по-голям арсенал от движения. Ако ще те да са просто съществуващи движения, изкривени под вашата форма на тялото. И общо взето това е. Бъдете. Трябва един бибой да бъде креативен във всеки един момент. Има ли джемове в България? Джемове в България, истински джемове, е имало, да. Напоследък не съм присъствал на такива. Но ако трябва да конкретизирам с имена, Jam On It е бил един от джемовете, на които съм присъствал на почти всеки един едишън от него и на които джема се е получавал на макс всеки път. Rockolution до някъде постигна това. И до там се изчерпват имената на джемовете, на които съм бил, и наистина съм ги почувствал като истински джем. Българските групи оставили следа. Ще почвам с моето крю, Monstripe. Тъй като според мен сме оставили някаква следа в историята. След това ще кажа Black Style Burgas, които продължават да бълват кадри, да бълват бибой, които да представят достойно България. Ще кажа Electric Force, Sleepwalkings, Effect Pleven. И тук ще приключа с имената, дето си мисля, че са оставили история. Асоциации. Фристайл. Движение. Оригиналити. Изкривяване. Флоу. Течение. Крю. Монстрайп. Джем. Джем момент. Хип-хоп. Бибоинг. Мюзик. Ритъм. Батъл. Енергия. Неконтролируем. Дведам, сори. Съркъл. Парти. Брейк. Бибой. Трайп-уолкингс. Трайп-уолкингс. Спомням си Трайп-уолкингс определено. Това беше един хибрид между Monstripe и Sleepwalkings, който направи фурор, когато съществуваше. Или да, това определено беше един хибрид, едно животно на бивой танците, който беше строго балкански хибрид. Общо взето Trypolkings направиха страшно голям отпечатък на сцената за своето време.
общо зато показаха, че България съществува като дестинация на европейската бибой сцена. Общо зато сложиха на място доста хора на определен ивент. Джемовете, които Зак ще запомни, са най-вече тези на българска земя. Ако трябва да посочи такива извън страната, с усмивка се сеща за Autumn Madness в Холандия, където през 2008 танцува редом с легендарния Elian Ness и групата печели първо място на международното състезание. Freestyle Session Europe през 2010 в Полша, за него е моментът, в който момчетата от Monstripe успяват да заявят себе си пред Европа. Класирайки се на четвърто място, те показват на света, че има какво да очаква от нашата сцена за напред. Пътуването му пък до Австрия за третото издание на Original B-Boy Jam през 2009, заедно с Fuego и Scavenger от Sleepwalkings, остава траен белег в сърцето му. Там тримата успяват да покажат на какво са способни и представят не само себе си, но и цялата българска сцена повече от добре, като спечелват състезанието и се класират на първо място. Любопитна история, която Захари сподели, е свързана с Джем в Англия през 2010. Заедно с Рик, Спа и Маджара решават, че трябва да спечелят на всяка цена състезание с награден фонд 800 паунда. Напрежението идва от факта, че след непредвидени разходи на едно от изданията на Rockolution, момчетата задлъжняват на английски диджей, поканен на фестивала с абсолютно същата сума. След 3-дневна подготовка на рутини, комбота и всякакви избухващи движения, четиримата бибои успяват да спечелят състезанието и да излезат на чисто със сметките си. Като казваме, че Захари е страшен, не се шегуваме. Значи на джема, който с Шкодрата стигнахме финал, се казваше Top Notch. Това беше джем, организиран от Lions of Zion. Той беше доста голям джем в източната част на щатите. Имаше адски много бибой и крюта. И тъй като щатите постоянно има движение на бибой наляво и надясно, имаше бибой, които представляха и West Coast. И нивото беше адски високо, обаче хубавото е, че когато си в друга държава и никой не те познава, всеки те смята за така наречен underdog, никой не очаква нищо от теб. От друга страна, ти си готов да дадеш всичко, защото знаеш, че няма очаквания от теб и не е нужно да се съобразяваш с евентуално, ако си изградил някакво име. В този ред на мисли, с Шкодрата се представихме доста добре, доста поразцепихме. След джема имаше сигурно тълпи, стотици хора, дето имаха да ни поздравят, да ни питат откъде сме, кои крюта представляваме, по-точно кое крю представляваме. Чувството беше много яко, въпреки че пак загубихме финала. Рокинг. Рокинг танците, те са част, която бибоингът е взел и е направил част от себе си. Това е един, да не го наричам изгубен танц, но танц, който са практикували буквално рокерите преди бая време. И много, много е интересен този танц. Той представлява буквално и нагледно битката между двама човека. С тази разлика, че под битка, разбирайте, истинска битка, как някой се, в смисъл, държи оръжие и посяга на другия. Въпросът е, че там ги няма оръжията и нещата се оценяват с представата за това, че отсрещният човек прави някакви джеркове, някакви бърнове с определени оръжия и сечива, които носи в себе си или които взима от земята, и това до голяма степен изразява него в определен момент, в който той се чувства в такъв battle mode. В този ред на мисли има много хора, много бибой, които се опитват да танцуват рокинг в неподходящи моменти. Супер е, нали, че се опитват да го танцуват този танц, но не е лошо да научат малко повече за историята на този танц. За да си дойдат нещата на място. Много интересен танц е и определено той е едно друго животно от бибоинга. Но тъй като бибоинга има тази опция да взима много интересни неща от много различни култури, танци,
ако щете, спортове и така нататък, и да ги трансформира в част от себе си. Също нещо точно се е случило и с рокинга. Той е станал част от бибоинга и определено една много интересна част от бибоинга. Когато бях в Нью-Йорк, срещнах с един от хората, които са измислили рокинга и които едва ли не са били първото поколение. Тая среща допринесе адски много за моите знания, за тая култура. И това е още една от причините да харесвам Нью-Йорк като цяло, защото този танц е произлезъл също от там. Стрит шоу? Стрит шоута са супер. Стига да не стават основния приход на човека. Няма нищо лошо в това. Въпросът е, че изкарването на пари от една страна и удоволствието от друга страна не се балансират, поне според мен. В смисъл, парите са нужда, удоволствието е чувство и точният баланс между тях е на тънка граница, която винаги, така да ги наречем, уличните артисти, които правят стрит шоута, губят в определен момент. Поред мен е по-хубаво, или поне в България, е по-хубаво да правиш нещо друго, за да получаваш приходите си и да танцуваш, за да получаваш, така да я наречем, духовна наслада или удоволствие от това, което правиш. Контузии. Да ви кажа, рецептата е много лесна. Ако те боли крака, правиш неща на ръце. Ако те болят ръцете, правиш неща на крака. Ако всичко те боли, тогава правиш неща ментални. Общото, това е рецептата. Болешки винаги ще има, контузии винаги ще има, ако се стремиш да постигаш нови движения или да експлоатираш тялото си по начин, по който го експлоатираме ние. Въпросът е да си достатъчно умен, хитър, да се държиш в играта и мисля, че проблемите са изчерпани. Кръгът. Честно казано, на едно бибой събитие, на един бибой джем или на един бибой компетишн, едно от най-важните неща са сайфарите и атмосферата. И на такова нещо се наслаждавам, честно казано, без значение дали си много известен бибой или не си толкова известен бибой, или си underground бибой, или си old school бибой. Това няма толкова голямо значение. Това, дето има значение, какви умения имаш, колко допринася с енергия в един сайфър. Търся, когато съм в сайфър или на батъл, е просто човекът срещу мен да има енергия. Всеки един такъв човек с удоволствие бих танцувал. Най-емоционалният момент. Всеки път, когато съм бил с моето крило на голям компетишн и на не толкова голям компетишн, е било някакъв тип мега удоволствие за мене. Ако трябва да бъда честен, едни от любимите ми моменти са били, като бях в Щатите и имах честа да джиджо с Кен Суифт. Надявам се всеки, който гледа видеото, да знае кой е Кен Суифт, защото иначе ще бъде тъжно. След 20 години. Това е много тегъв въпрос, защото аз не мога да се видя след една седмица. Но това, което ще ви кажа, че след 20 години най-вероятно ще харесвам бибоинга, колкото, ако не и повече, от това колко го харесвам в момента. Без значение в това, в каква посока ще тръгне световната сцена и дали ще влезе в Олимпийските игри, защото нещата се изкривяват честно казано, в посока, която не мога да кажа 100%, че ми хареса, но каквото е такова. В смисъл, света е видял много възходи и падения, така че трябва да останем и ще видим. Съвет към следващите. Искам да кажа адски много на следващото поколение и адски малко, защото много, защото искам максимално да ги насоча в това, което до което съм стигнал аз като отговори на определени въпроси и възможно най-малко заради това, което казах в началото, че когато на хората им се даде всичко, не го оценяват и нямат
тази вътрешна мотивация, каквато си мисля, че нашето поколение имаше. В този смисъл напътствията са излишни. Ще кажа само, че, че за да постигнеш нещо, пътя не винаги е толкова кратък. В смисъл, пътят не е кратък. Просто пътя е дълъг. Когато искаш нещо, вървиш целия път, независимо дали го вървиш бързо или бавно, но в никакъв случай не стигаш мигновено там. Благодарим на Захари за примера, за енергията, за философията, която носи в себе си и за това, че не спира да ни вдъхновява. От страшилището на Враца преминаваме към епизод 6, в който ще разговаряме с Джемрок, а.к.а. Ензимо, или Петър Атанасов от Варна. Нямаме търпение!